Здравейте на всички! Излизам да покарам. Намерих си случайно в една група приятели, така да го кажа, мотористи, българи, с които отивам да се срещна, да покараме малко. Развълнуван съм, защото откакто съм купил Сузукито, не съм карал с някой друг. Последно, като карах с някой друг, това беше в България. Бях си купил една стойка от магазин Луис, която трябваше да я сложа, да я монтирам ето тук и да мога да си слагам телефона. Обаче едната част беше дефектна, а другата част изобщо няма как да пасне за тук. Върнах я в магазина, за съжаление нямаха такава стойка, която да ми върши работа. Трябва да си поръчам. Обаче проблемът е, че в момента нямам навигация и дано да намеря пичовете, дано да намеря момчетата, защото до сега там не съм ходил никога, ама никога. И без навигация ще бъде много трудно. Надявам се всичко да е наред, да успея да ги намеря без проблем и най-вече да не ме чакат много. Защото последно, като ходих в Хайделберг, на това красиво място, горе на високото, търсих го около 1 час и спирам, гледам си навигацията, ориентирам се, тръгвам, обаче се губя. Не е примерно една-две пресечки, ами то е доста. И като не съм ходил никога и се губих 1 час, загубих в лутане, обикаляне. Дано в момента да стане всичко по-бързо, да не ме чакат момчетата. И така, надявам се да стане хубаво трипче днес, с готини кадри. Моторът ми е малко мръсен, не съм го мил. Нямам време, доста работя. Времето почва да става хладно, но в момента е идеално. Супер, с екипа съм и ми е едно такова хладно. Абе, чудо, много готино. Много ми е готино. Нямам търпение да покарам с момчетата. С някой. Не сам. Както винаги. Сам, скитник, самотник. Имам около час и половина, докато стигна до тях. Това е, надалеко са, ама това ми е принципно някаква средна точка, където си избрахме с тях, долу-горе. Да не отивам точно до тях, ами по средата да се срещнем долу-горе. Това е, което можахме да измислим и за да покарам с някого в групичка. Далечко е, но друг вариант няма. Кофти е тук в Германия. Бях си приказвал с едни немци, все ще ми звънят и не ми звънят да покараме. Нормално е. Не говоря перфектно езика, справям се там по-малко, просто не са ми звъняли. Не знам каква е причината. Принципно, здрасти. Не знам дали на мен ще ми е забавно с тях, защото няма мога да се приказвам така свободно. Не ги знам как карат.
Не знам как ще реагират на задните ми гуми. Тук не всички го правят, но има хора, които го правят. Чакай, какво правиш, бе? Ей! Паси, човек, той ма гледа и излиза. Гледа му и излиза, човек, това не е нормално. Здрасти. Не правя много гледания на клиповете. Що така, хора? Тия, които ме гледат, напишете някакви критики, нещо да промениме. Кое не ви харесва. Дори да не го променя, поне да знам къде бъркам. Да знам кое не ви харесва. Не бе, който иска да ги гледа, аз ги правя принципно за мен. Да си ги гледа, може би, след време аз. Мои познати, където сме карали в България, също ме видят, че от време на време карам. И така. Вчера вечерта отидох да заредя мотора, да е готов за днес, направо да си тръгна, да не губя време. По пътя срещу мен изкача един мотор и се опитва да го изправя на задна. Аз отдалеко го виждам, викам чакай да го почерпя една. Почерпих го една задна гума. След малко виждам, че е обърнал и ма настига. Настига ме. Почерпи го още една задна гума, изкепи се пича. Питаме с жест, нали така, дали да направим някакво кръгче. Покарахме малко, мъчеше се да го изправи, имаше голямо желание, трябва да се труд, трябва да се време. Но обаче аз виждам, че имам разлика, защото си спомням аз как бях. Спомням си аз как бях още миналата година при първите ми опити с Хондата. Имах Honda F4, червена, уникална. Здрасти. И Хондата доста скачаше, обаче нямах това време. Нямах това време да го отделя и да науча тия задни гуми. И си спомням как е така леко като се изправи и аз си мисля, че вече съм на супер голяма височина, а той е едва отлепил. По същия начин беше момчето, но имаше желание, почерпих го, покарахме, обаче не можахме така да спреме и да му поискам телефония номер, защото си беше готин. Беше си готин. Просто в един момент се разделихме. Той си пое към неговата си посока, аз по моята. И така. Покарахме 20 на километра и уж отидох само да го заредя. Мамка. Тук ще си почакам. Пусна ни. Браво. О, ес, няма да чакаме. Да, то всъщност няма смисъл да ни държи нас, след като влака идва отляво, не минава през нашето платно. Ние можем да си продължим, тия, които завиват наляво или в случая в обратна посока надясно, за тях е червено.
Ей. Да ви питам вас, вие какво мислите за Хондата? F4, 600 кубика. Мисля, че това е идеален мотор за първи пистов. Маневрен, удобен, не е толкова агресивен. Според мен си е супер за първи мотор. Напишете и вашето мнение в коментарите или където искате. Просто ми е интересно за мнение и какво мислите за F4. Защото аз много го препоръчвам на хора, които те първата са тръгнали примерно да карат. Гледайте, човек, гледайте, бе, колко много коли на 3 платна. Тук ограниченията са паднали, можеш да караш с 1000. Обаче има толкова много трафик.
Номера не съм проверял дали тук да не го загубя пак малко. Тук е. И мишите опашки 290, държи телефона. Супер, за какво ми е стойка? И така, общо взето това изпуснахте, монтирах телефона по някакъв начин. Е така, едното момче, където отиваме да се срещнем с тях, ми каза да направя. И го послушах, иначе няма друг вариант. Много ми е интересно, ако го вдигна назад на телефона, дали ще стои мишите, обаче ще го държат ли? Ама няма да пробвам, защото ще остана без телефон. Момчета, идвам, дано да ме чакате. Наистина закъснях 20 минути. Но до 3 минути съм при вас. Чакайте ме. Много задръствания има. Много трафик. А тръгнах принципно 15 на минути по-рано. И пак закъснявам. Мамка му. И тук, където не познавам района, не мога да раздавам газ. Не знам къде има камери.
Тук някъде трябва да сме. Да, намерихме ги момчета. Здравейте, момчета!